Здравей, Вил! Това е моята кандидатура по-скоро за твоя сървър. Направих си една къща на креатив. Ето я, това представлява. Има басейн с малък плаж. Сега ще ви я покажа. Тук има малка кухня, чест, в който има малко храна, печката. Това трябваше да са мивки. Тук има enchant table, крафтинг, две маси, наковалня, статив за отвари. На горния етаж има честове, честове, две легла. Тук има две масички с диван и телевизор. Сменим канала, няма нищо интересно, ще го спра. Тук има тераса. От нея се вижда, напред има едно село. Искам да ви кажа, че съм на 14 години, от Русе съм. Строя добре, тази къща я направих набързо, мога да строя по-добре. Накрая на клипа, ако намеря някои снимки, ще ви сложа. И да, това е от мене. Довиждане.